Здравейте, това е Легенди, консерватор Тим, ще се постараваме да оцелее канала и след този епизод, въпреки облака, който много обича смешки за алжирски мъже-боксери. Николай Облаков, Влади Апостолов, Никола Бушняков, в епизод посветен на новото издание на Big Brother. Ей, ти боди позитив ли си, момче? Някой би казал по-добре боди позитив, отколкото хив позитив. Това изцяло по темата на Big Brother. Това е единственото по-добро. Силно започваме. Но. Разбрах, че вече някакви рекламодатели започнали да бойкотират самото нещо, защото било неморално. Така че една странна итерация на кенсел културата. И това не мисля, че е на рекламодателите. Не мисля, че е естествено, че си правят допълнителна реклама. Много ясно. Това, че не искат да рекламират там, обаче са, първо това са фетшеймари, които са мисогинисти и фетшеймари с тези рекламодатели. И освен това са снобари, защото чалгата си е навсякъде. Между другото видях, че умно красивитет страшно много се радва на Азис. Само защото е дал някакво интервю, в което обяснява пак някакви маркетингови неща за неговата сексуалност. Азис ще пее за новото начало в Кърджали. Няма никакъв проблем. Аз мисля, че всичко е ток. Аз не знам тия изня... Ти какво мислиш? Всичко питах, ток ли е? Всичко е тикток. Викам, за какво ще си говорим сега в подкаст? Стойка за Израел и за Ливан и сега тук Big Brother. Виса, тясно свързани нещата. Че и културни теми ще засегнат. Значи ако направят Big Brother с Биби Нетаняху и аятоласите, ето това ще истински Big Brother. Но това ще има много голям бюджет, най-вече за ракети. Участваме. Там сме. Ти разбрали, че Израел са предложили безплатно да им възстановят всички пейджери. Те са в гаранция. А пръстите? Значи, най-големият майтап щеше, ако реклама за пейджери беше, беше се отказал да спонсорира Big Brother. Не, да се върже всичко. Но ти като каза за това предаване и за фетшейминга, в момента в английски език термина е person of size. Както, нали, person of color, person of size. Нали? Не е дебелак, не е свиня, не е мечо, не е пухчо. В България човек, корпулентно тяло. Корпулентно. Ако си person of size S. Person of size, да. Ако си person of size S или хикс S, какъв е проблем? Че ние сме, но... Той person of color пак е така. Къв color? Къв color. White color. White не може. White other. Между другото, жестоко интервю на то Доминик Търчински. О, полския. топ човек. Много ме кефеше с него, защото той говори с Патрик Бет-Девид, да. И пускат отказ от негово интервю с оная Кейти, която Джордан Питърсен е направи на салатата от Channel 4. И тя му каза, вие защо отказвате да приемете бежанци? И той вика, ние току-що приехме 2 милиона украински бежанци и се грижиме за тях, им плащаме всички сметки и те са добре дошли. Тя вика, ама не, вие отказвате приемете бежанци. Той вика, ти не ме чук, какво ти казва, ние току-що приехме 2 милиона. Тя казва, други бежанци, защо не приемете? Той казва, вие говорите за ислямски терористи, защо не приемаме? Защото не искаме да ги приемаме, няма да ги приемаме, нито един няма да влезе в Полша и затова нямаме никакъв тероризъм. Но бежанци приемаме и пак ви казвам, нали, 2 милиона приемаме. При което тя гледа и вика, Европейската комисия казва, че сте расисти. Буквално. Предно интервю пак, тогава още преди войната в Украина. И тя пак го пита за тия бежанци. Шо не щеш, хамуджи си расист. Край, не само и време. Край, и време да има санкции. Време да има санкции. Не, точно Тържински е така направи. Кази. Zero. Zero. А немците си затвориха границата. Те май те не искат. Не е удобно да ти отговоря, защото ще станат едни аналоги и с едни други времена. И... Ти немците, а австрийците, те пък са. По-зле. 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 Еми, докато Този господин. А така. Ми изпраща едно меме от Инстаграм, с което със снимка на Арнолд и един човек, който каза, супер, втория ми най-любим австриец. Само да не почне да се вдъхновяват пак да рисуват. Да, не е смешно, това беше шега, той ми го изпрати. Даже не знам защо ми го изпраща въобще. Аз не съм се смял. Но да. И какво? Person of size? Person of size. Person of appetite. Person of food. Но ставаш според мен антиперсън, ако действително задълбаеш в това, дето си говорим,
Big Brother, което естествено е нашата тема. Няма геополитически размествания на пластове, драми, мигрантски престъпления, които да засенчат интереса не. Към тази реалити екстраваганция. Плати, че е на брой сезон, гледа си се и всъщност за да се гледа все по-големи изроди. Не, аз това исках да кажа. Та компания, която решава да бойкотира, дали наистина си е представила, че това няма да е някаква пошла чалга в течен okay. вариант? Те, какво се тя се представя за... Найден Тодоров за да има рейтинг, физиката да. Филхармония. Ли? За да има рейтинг, да. В смисъл, ние ставаме рекламодатели на това реалити, шо и то особено е това. Орлин Горанов и Георги Господинов да. Там и това застанали в Big Brother. Разбирам да. Да беше първи сезон да са имали погрешни поради... очаквания. Между другото, това не е шега с Орлин Горанов и Георги Господинов, просто поради това, че те са супер интелигентни хора, че си говорят някакви супер възпитани неща, то просто няма да е интересно за гледане, смисъл. Да, то ще е интересно, но за малък брой хора. Рейтинга ще е интересно, да, като на нощния хоризонт. Но то не е и заговорене, според мен. Там не трябва да се говори. Там трябва да се Действа. Да. Да се действа. Да се, аз да не съм гледал новия започнал с... Аз не съм, но е кеф и ти като имаш Фейсбук, се е носил гледал. Да, да, между другото. Да. Там общо взето искаш, не искаш, научаваш. Но първия сезон и първите няколко сезона съм ги гледал и не бяха, поне ми се струва, че не бяха чак такива олигофрени. Между другото имаше един семейен, там беше наистина интересно. В смисъл беше интересно да видиш различни семейства, по какъв начин комуникират помежду си и извън семейството. Аз живеех още в щатите и го гледахме тогава с братовчетни и беше, имаш какво се научи от това издание. Но това е преди повече от 10. Не знам, явно има градация в деградацията. Между другото семейства бяха само такива... Ама то много хубаво, че, че Апостолов е тук, защото в масовите медии, които ги гледаш на антенка и които се издържат от реклами, заради това, че се издържат от реклами, рейтингът е цар. Поради което къси сегменти, 5 минутки, само опорни точки, само скандали, винаги те търсят две гледни точки, не за да се чуят две различни мнения, за да се скарат хората. Имате една минута. Имате една минута. 10 да има рейтинг, да. И ти в 5 минути трябва да се скараш някой, да го обориш и да кажеш някакви много яки неща. Но първо много трудно се задържа вниманието и второ там рейтинга господар. Когато рейтинга господар, продуктът е този. Там, където не е рейтинга господара, къде си плащаш за да гледаш, няма нищо общо. И аз не съм на мнение, че културата от тия подявалите и че телевизията от тия подявалите. Аз си пусни платформите. Произвеждат се шедьоври. Шедьоври се произвеждат непрекъснато. На Slow Horse с новия сезон имаше един дроп съвгад по Apple за вината там с Япония, Франция и Штатите. История на три езика. Невероятен, невероятен. 8 серии шедьовър, всяка серия е шедьовър. Ти си и гледаш шедьовър в реално време, обаче си плащаш 10 кинта на месец. Да. Така че там, където си плащаш за да гледаш, качеството е брутално и те затова всички отиваха да правят в платформите, то затова убиха и киното. Аудитория се селектира. Неща се правят платформите. Да, където е господаря рейтинга, ще гледаш това. Това проблем ли е? Това е реалността, нали? Сега ние може да се правиме, че не е такава. Вижте най-слушаната музика, най-гледаните клипчета. Има някакъв ютубър с над 300 милиона сабскрайбъри, който прави, примерно, видео от рода на днес, купихме всички ишияцо кучета от този град и сега в момента ще ги фърлиме в ръката. Нещо е такова. Не? Да. В смисъл, идиоти, така наричате пранкс. И това има стотици милиони гледания. Така че, сега дали е лошо или добре, имаше един такъв разказ. Кое да му е лошо? Че то, колкото повече хора има, нали, това сега в никакъв случай не трябва да звучи, нали, такова човекоомразно, но толкова по-глупави хора ще има и толкова повече най-масовото, както ти кажеш, най-масовото съдържание. За най-възможно масовия човек, който трябва да ухване масовия човек, в Азия масовия човек, в Индия масовия човек, в Африка масовия човек, в Америка, най-бруталният общ знаменател, естествено, че ще става въпрос за тежко, дебилно съдържание. Може глупо, ли, кретенско. Някъде, мисля, че средата на 18 век, ако не се лъжа, правени са такива ни още от тогава проучвания в Англия, защото знаеш, англичаните всичко се води по отчет. Всъщност до така разпространението на масовата медицина, която вече започва да обхваща по-широки слоеве на обществото, се възпроизвеждат в големи бройки, предимно богати и добре образовани семейства. В момент, в който медицината става общо достъпна, започва един процес на възпроизвеждане на тези, които Влади ги обрисува, по-глупавите хора. Леко всъщност този процес, почва да този процес се засилва с течение на времето и ние сега знаем, че е факт, че всъщност в момента по-високо интелигентните хора са
не са особено склонни да отглеждат деца, за съжаление, а тези, които не са, да не визирам определени слове от българското общество, имат по 4-5-6. Да, това ми е любимата тема, между другото, когато някой каже, че българи... Почва да става безкрайно неловката. Той се извинява 5 пъти, че сме станали малко много хора, вика не, че не мраза хората, той обяснява, че заради медицината се е напълнило с идиоти. Мисъл, добре върви, добре върви. Слушам. На кой не му е любима тема правенето на деца в крайна? Самото правене. Да. А, мога да ти кажа веднага. Веднага мога да ти отговоря, но пак няма да се получи добре. Мога се да успеш да продължа. Момчета няма да ви се получи. Да, дето отишли при доктора, що не забременява. И той вика, момчета... Да. Но да се върнем на сериозната тема. Има ли така? Любимия ми аргумент е, че българина не прави деца, защото бил беден. Което не е от най-големите идиоти общо на демократическата общност. Престана да мисли, че е беден. Между другото аз Не, защото според мен българина никога не е бил по-богат, отколкото в момента. Първото е това, и второто е, не казва и на никой в Африка и в Индия, че... Точно, наскоро... В Нигер средно на жена са по 7 деца официално, миналата година. От 10-те държави с най-висок естествен прираст, може да предположите, че 8 са в Африка, 2 са в Азия, абсолютно всичките имат по-нисък стандарт БВП на глава от населението от България. Тоест, между това е безумен аргумент. Между другото, много се изненадах, че вчера някъде го слушах, нали, сега нещо слушам. В Израел са отишли на 3 и нещо коефициента. Тоест паднали са? Не, нагоре са. Защото аз мислих, че са повече там. Аз това щях да кажа, че мои спомени това беше развитата икономика с най-много. Да, според мен това е развитата икономика с най-висок коефициент. Със сигурност е, но аз даже мислих, че е повече. И заради ортодоксалните евреи, но и нормалните светски семейства си имат по няколко деца. То там е екзистенциален въпрос да се родиш. Там няма 1,9. Унгарците от 1,3 отидаха на 1,9 с данъчните облекчения, докато примерно Южна Корея са под единица, те си изчезват. Те са единствените. Те изчезват. Южна Корея и Япония там е малко по-различно. Така че не е до Париж, защото очевидно Южна Корея, нали, къде е Южна Корея, къде е Нигербат. Колкото по-богато и презадоволено става едно общество, толкова повече спада... Всички данни го потвърждават. Тоест, то е буквално обратно. Всички данни го потвърждават. Да. Като нямаш време да гледаш Big Brother, действаш. Престани, бе! Престани. Много хубави теории има през това. Забранете медицината! Ако може да се върне мисленето на западния човек от 18 век, много проблеми ще бъдат решени. Поискаш консерватор-монархист, както е Евгений Дайнов ти нарича средновековни клерикали. Теготе. Да. Интересно е, че той си мисли каква обида е това. Ти какво щеш да добавиш, много ми интересно, за да приключим око чата? И канала! Не, за Япония и Южна Корея е по-различно, особено за Япония, защото там е контролирана депопулация, но това е друга тема. Това е много як термин. Контролирана депопулация. Не мисля, че е смисъл официален термин, но да. Това ми звучи като някаква метал банда. На мен ми звучи като 40-те години на миналия век. Все по-неудобно почвам да се чувствам в вашата компания. Кажи се, контролирана депопулация. По културната тема, аз хубаво, че Влади е тук. Ти мислиш ли, че тази пропаганда, която е абсолютно в абсолютно всеки нов сериал, да речем, е случайна и какво, дали го правят продуценти, сценаристи и така нататък, за да се харесат на някого, или е някаква по-сложна конспирация. Ще дам пример с злополучния нов сериал по Властелина на пръстените, в който... Бай Безос изгори 1 милиард, е така. Да, абсолютно. Да, аз не мога 250 милиона струват само правата за образите на Толкин, и то не за всички, разбира се. Да. Защо елфите така изведнъж станаха толкова дайвърс според тебе? Специално този проект явно тръгва от този, може би, леко фройдиски фетиш на Бай Безос да има собствени игра на тронове. Той е искал неговия сериал по Властелина на пръстите, за който той е дал парите, разбира се, да е толкова му е харесал игра на тронове, толкова му е успешен, толкова му гадариш как го, той иска неговото си игра на тронове. Обаче нито игра на тронове на екран, нито Властелина на пръстените, а се получи действително един, може би най-скъпия заснет прайд парад на света този сериал. Първият сезон беше опустошен от най-големите фенове на Толкин, които посочват, освен че сменихте цвета, формата, идеите на всички видове, там раси,
вие опропастихте основни, нали, канони в самата литература. Аз не мисля, че е някаква конспирация. От една страна, и ние тук сме си го говорили това, има желание в тези мутирали в някакъв с някаква степен прогресивни елити да натрият носа на старото, на миналото, на бялото, на мъжкото, на хетеросексуалното, на християнското, ако искаш. Да натриеме носа. Особено Толкин. И ако искаш да натриеш носа на миналото, няма по-добра мишена от Толкин. Нали? Това е този човек, който буквално успя да напише някакви три велики книги без почти никакви женски персонажи. Ти разбираш за модерната феминистка, тя го приема като лична обида. Нали? Толкин е нейният професора, великият изобретател на нови езици, е някакъв домашен насилник в нейното размътено съзнание. Така че има опит за съзнателно отриване на носовете. Както сега специално за новия филм за Жокера се говори, аз не съм го гледал, че той едва ли не е една псовня срещу хората, които харесаха първия филм. Тоест, а вие харесахте първия филм заради начина, по който е изграден образа на Жокера, нали? Като той отритнат бял мъж, ето сега ние ще ви сложим Леди Гага да ви пее тогава. Нали? Как да го обидим? Но от друга страна, те това могат. Нали? Това са им идеите, това е в крайна сметка интелектуалният продукт на тези среди, защото те са доста херметични тия среди на създателите на развлекателен продукт. Имам чувството, че на това нещо пика му отмина. Първо, тая глупост е ясна. Унази вечер една жена в социалните мрежи, която по принцип е доста умерена и възпитана жена, жестоко припсува някакъв нов сериал по HBO там с някакви най-добри приятелки. Защото почва уж като приятелство между момиче, после се окажа, че едната пък другата пък връзка, пък сина, пък лесбийки, пък това и тя вики и това съсипаха, разбираш. Мисля, да. Закачате с първата серия и после се почва с говната, няма да го гледам. Но имам чувство, че на това нещо пика му отмина. Този сериал, окей, но пускаш се сега по HBO Penguin, никакво усещане за никакви квоти диверситита, супер мъжкарски нищо, че е на Marvel. Той си има мафиотски сериал. Той няма нищо. Аз не знам какво общо има с Марвел въобще. И с на DC, чакай, че тук ще ни погнат. DC. Е, страшна грешка. Нищо общо с комикси и с Батман. Да, той е по-близък до семейство Сопрано, отколкото. Да, в последните години този, който ти казах, Drops of God, Slow Horses, супер хит на Apple TV, нищо вътре няма, никакви квоти, никакви чанчени неща. Мъжете си мъже, жени си жени. Нещата са си много твърди, такива и хард. Имам чувство, че пика отмина и културата е нещо, което ще последва политиката, защото винаги било така, то она се задава отгоре. В тази кампания тази тема я няма. Точно. Няма я. Усетиха, че им носи негатив. Особено усетиха, сега че прекалиха. Усетиха, че хората ще ги препсуват. И тази тема сега с трансовете и с LGBT-тата в тази президентска кампания няма я. Няма. Няма я. Няма Black Lives Matter в момента. Не, нищо няма. Няма демонстрации. Не, нищо няма. Дали е, нали, контролират го и евентуално ако спечелят отново ще отприщят помията, е друг разговор. Но не, действително няма. Никой не говори за трансджендър туалетни в момента в президентската кампания в щатите. Но залагат на друго, на абортите много. Те наистина си мислят, че абортите ще ги изведат до победа демократите. Това много силно го залагат. Според мен нищо чудно да допринесат за загубата им, особено с глупостите, които Лоуд говори. Но нека да видим. По отношение на Black Lives Matter, много хубав епизод имаше с Майкъл Шаренбергер, който е левичар журналист. Да. Той си казва, че си гласува за Байден 2020, само и само да не е Тръмп. Но той казва приказката и историята, въобще тезата, върху която стъпва Black Lives Matter, е една от големите грешки на Обама, защото той я допуснал въобще. Защото движението възникна докато той е президент. Да. Значи, докато имаш чернокож човек, президент, възниква Black Lives Matter, което казва, че те са неправдани и нищо не става от тях и обществото ги отритна. Да. И те започнаха си живеят като аутсайдери. Той можеше да го спре това веднага, но той не го направи, защото ги обслужва политически. Значи Black Lives Matter е лична грешка и пропуст на Обама, който той съзнателно го... Той сипа бензин в пожара. Точно. Аз много добре помня бунтовете в Фъргюсън. Точно. Начина, по който медиите изрязаха тогава записи, от които да внушат така, сякаш това е по расови подбуди убийството и на този първия тинейджер. Който в крайна сметка всъщност беше нападнал човека, който нали, се самозащити. Всеки един от тези случаи, раздути и раздухани от медиите, особено за Майкъл Браун, когато всички журналисти помня в купон под
в синхрон правеха онзи жест hands up, don't shoot. И това беше най-голямата мода. После казва, че няма такова нещо. Няма фейк нюс и дезинформация. Показва, че не, няма нищо такова. Първо статистика точно така. И в конкретни случаи не е имало жертвата на това полицейско насилие, в кавички всичко това, разбира се. Не си е вдигало ръцете, не е казвал hands up, don't shoot, нали, ръцете горе, не ме стреляйте. Цъкни ги веско за 2023-та, махни от този вибратор и всички, всички са, в Google, излагаха. Жертвите, чернокожите жертви на полицейски стрелби в щатите. Мисля, че беха. Са, да не излъжа, ще кажа нещо. Невъоръжените чернокожи жертви на полицейски стрелба понякога са по-малко от 20, зависимо от годината. Ти каза по-малко 20, аз мисля нещо между 12 и 14. Но те горе-долу кореспондират с процента чернокожо население в страната. Ясно, ама ти ако гледаш сериали, ако гледаш интервюта, ако слушаш подкасти... И ето това е изфабрикуван проблем. Ако гледаш битката на Black Lives Matter, ти оставаш впечатление, че там всеки ден полицаите стрелят по черни хора. Контролирано... Спира го и го застрелва. Ето това всеки ден за спорта, разбираш. Как беше термина? Контролирана депопулация. All victims. Колко са all victims? Така. 2021. Но това, което беше скочило в разгара на Black Lives Matter бунтовете, бяха убийствата на полицаи. Това беше скочило. Със сигурност. Това е по-обща статистика. За кога? Това е за 2024-та. Абсурд 2400. Ето го. 512 months. Добре, дай, върни го надолу. 512 months. Ама нещо имаше... Това не вкарва... Не, защото... дай надолу да видим още. Огромният проблем, огромната лъжа е, че полицията напада невъоръжени чернокожи. Дай да го видим цялото надолу. Докато въоръжени, те могат да са стотици, защото ти имаш толкова много въоръжени бандити в Америка, особено нали, сред чернокожите градски популации, че там статистиките са абсурдни. Над 50%... Не, това е нещо за 2015-та. Бе. Да, според... И статията от 2015-та има нещо за 2015-та. Махни го, това старо е. Ама Синс 2015-та 10 000 стрелби. Това са 10 години по 1000 годишно. Но това са общо. Това е общо от 2015-та до 2024-та. Fatal Police Shootings. Highest number of people record 2023. Добре, дай надолу да видим пак разбивката. 6,2. Дай надолу. О, така, върни малко, че е много интересно. Така. Слушай сега изречение. Въпреки, че половината от застрелените и убитите от полицаи са бели, чернокожите американци са застрелвани в disproportionate rate. Те са отговорни за 14% от US population, обаче са убивали като да, коефициент два пъти повече от белите американци. Така. А колко престъпления и убийства са забележете изречението? Въпреки че повече от половината убити са бели, черните са убивани непропорционално. Какво, диспропорционално, каквото и значи това. Да. Сега, дай да намерим и криминална статистика за броя на престъпления. Тя ще бъде още по... И да видим дали е диспропорционално. Още по-непропорционално ще изглеждат нещата там. Е, там е непропорционално всъщност. Не, всяка година по официална статистика на ФБР над 50% от убийствата са извършвани основно от млади чернокожи мъже в банди в градовете. Естествено, това не са елитните чернокожи в шоу-бизнеса, въпреки че рапърите май напоследък там също явно е. То не напоследък, да. Но ти имаш елитни чернокожи, те не влизат в тия статистики. Но в градовете са се обособили, това се знае, болезно ясно десетилетия, специфични гета, където престъпността започва да се упражнява още в 12-14 годишна възраст. И ти буквално имаш невероятни цифри. На тази възраст си и отиват, между другото. Много. И нали това, между другото, чернокожите бяха искрени за това през 90-те, когато се появи цяла вълна от филми, които разказваха за престъпността в гетата. Аз много добре си помня Menace to Society, поне 5-6... После се появи The Wire, разбира се, където показа какво случва в Балтимор.
Имаше честен разговор през 90-те за това, че има хроничен проблем с престъпността сред чернокожите. Това беше честно, не беше нещо, което ще ти спечели санкция или почукване на вратата от ФБР да видят. Аз сега дори мисля, че хейтър. Няма ти ползва това нещо да го произнесеш в Америка. Не може. Значи това, което той, нали, despite being, да, въпреки че са 14% на населението, това го забрави. Значи с теб много прави, както винаги. Отговор е точно по средата между нашите два, които дадахме. Веско, сега ще извади статистиката. Не. Но за 2024 година убитите са 16 да, души. Невъоръжени чернокожи, застреляни от полицията, са 16 души. 330 милионна държава. В 330 милионна държава, като нали, повече, на 24 януари Клифърд Брукс, 41 годиши в Вашингтон, на 3 февруари Рошот Греъм, 30 годиши в Лодър Хил, Флорида, мога да ги прости хората, 3 февруари Изак Гудвол, на 30 години Карл Стрим, Илинойс, 16 март Терел Милър, на 4 Маккомп, Илинойс, много интересно. На 21 март Кадарио Шмидт, 17, Лимът, Мисисипи, 17 април Самуел Стърлинг, 25, Кент от Мичиган, 18 април Франк Тайсън, 53, Кентън, Охайо, 20 април 4 души в Уолдо, Флорида, State Troopers, Pursuit, Stolen Vehicle, Out of Game Form. Да, те са били в една открадната кола и са открили стрелба по полицията. Полицията е върнала стрелбата. Ама разбира се, души, 14, това не е 17, някой си се разхожда от тия до магазина и полицията просто да, между 4-4 км. Ти забляя в описанието. Да. 14 май, Денис Боден, 46, Пайнвил, Норт Каролайна. Съспектът в шофлифтинг на супермаркет, Фотели Шойбет, Пайнвил, автор. След като се е пресегнал да вземе пистолета на полицая, е бил застрелян. Господина, и това влиза в гравата не е въоръжен. И влиза в гравата не е въоръжен. Той трябва да взима пистолета на полицая, но да. В 23 май Кайлин Луис, 37, да. Аурора, Колорадо. Приближават се да го арестуват във връзка с drive-by shooting. А не във връзка с съжаление, човека дига ръце и държи нещо в ръката си. Да. Слот офицер го прострелва, оказва се, че е било телефон. Тук няма какво да кажем, не, няма поводи за смешки, но... 26 май, Уилям Ранки, 43, Флоренс Каунти, Саут Каролайна, повече в Южните щати, между другото и всичко. Преследване с кола, удря се в дърво, хуква да бяга, скрива се в къща, взима заложник, преследват го в къщата и го ранява фатално на дивана в къщата. Полицая е уволнен и е обвинен в умишлено убийство. Въпреки, но, че се опитва да спре престъпление. 16 души. Е? Ние живеем в... Да. И то виждаш, пресегнал се да вземе полицай, драйв-бай шутинг, е грабеш на кола и се почне да се заплаши живота на полицаите и т.т. Ние оставаме с впечатление, че се гърми на поразия. Имаше такова изследване. Обаче и... расизма като че ли също не е много тема сега на тази кампания. Каква е темата на кампанията сега? Защото расизма малко се поприбра. Да. Доста се поприбра. Да. LGBTQ и трансовете също много се подобряха, защото съдах, че много, много голям негатив. Моето впечатление е тежко таргетиране на жените от преградията, на по-младите жени в колебащите се щати с темата не толкова за аборта, колкото те естествено преформатират и казват, ще ви вземат сексуалните права, искат да нямате права. Кои права? Сексуалните права. Внимавай, какво ще кажеш? Това е техния... Внимавай, какво ще кажеш? Познавам те много време, че... Ти ще кажеш нещо от 18 век, според мен. Внимавай, какво ще кажеш? Какво да кажа, това преди малко... Най-добре нищо. Той говори за елитни чернокожи, аз съм потресен в тези съчетания. Е, като PDD са, какво? Най-елитните. Сексуални права ще взема? Еми, ето, каквито не са им взели. На аборт 9 месец, примерно. Да. Е, това е сексуално право. Това е разказа им. Това ти казвам, че аз друго послание от демократите не виждам. И естествено, големи им класически разказ, който той не е конкретно послание, демокрацията приключва. Тоест, демокрацията е под заплаха. Те искат да махат първата поправка, втората поправка, мандатите на върховните съди. Хилари казва, ние ако нямаме тотален ако няма цензура и модериране в интернет, ще загубим тоталния контрол, но казват, че са за демокрацията. Много хубаво. За какво се борят нашите левичари? Бе? Виж как се разви историята. Някакси нещата много си смениха полюсите. Едно време левичарите бяха за малкия човек. Бореха се за правата на малкия човек. Сега десните казват, малки човек трябва да плаща ниски данъци, държавата да го остави на мира, каквото си изкара да остава за него. Всичко държавата да преразпределя, от което малки човек обикновено го яде.
Едно време ние бяхме, бяхме наричани средновековни клерикали, нали, някакви хора с някакви старовремски религии, нали, които не вярват в науката. Те бяха на страната на науката. Сега и покрай половете, и покрай ковидите, науката я задраскаха жестоко. Ние сме хората с науката. Приключиха с фактите. Това, ние сме хората с науката и с ДНК, и с хикс-хикс хромозомите. Те бяха против молете, религията и си изобретиха собствена религия. Облаков, молете, да. Зелено-розова. И климатична и всякаква друга. Нали? Те науката пребиха с стоягите. И това с климатичната... Пребиха с стоягите науката. Приключи. И какво им остана? За какво се борят тия хора? Власт, контрол. Той вече няма, няма истинско послание. Посланието е тия са зли. Нали? Това е между другото още от... Да, лошите. Това са лошите. Това е старото разделение Макс Шмидт. Приятел, враг. Ето, ги, ето го врага. Това е врага. На емоционално ниво. Ти не мисли врага, какво, дали всъщност е истински враг и защо ти е враг, какви са основанията на, на това, че ти е враг, а просто има едни лоши хора, врагове. И ти, за това специално нашите, ако говорим за нашите левичари и либерали, те не мислят, че толкова им пука вече за посланията, защото в такива всякакви, нали, мръсоти са, са намесени, а по-скоро с кой биха пили крафт бира и биха отишли на алтернативен уличен фестивал, където има перформанси. Освен с него, с... Той е много обича. Кой, кой, с кой ще се чувствам най-добре на, в творческата работа? Искам, и в коуъркинг пространство. Искам да ви разкажа нещо от партии. Последните дни. Сакът каза за преразпределение, да събираш данъците на хората. Хората сега винаги си казват, добре бе, тия данъци, тук събират ни данъци и след това ги ползват. Давам пример конкретен от последните два дни, точно защото много лесно мога да бъде осмислено от всичко. За съжаление, преди точно 3 дни се оказа, че на много близък мой приятел, детето му, което няма и една годинка, е болно от някаква ужасна болест. И трябва да се съберат голяма сума пари да го лекуваме това дете. Съответно, се организирахме тук, аз съм супер впечатлен, той момчето от Бяла Слатина, събрах се за 3 дни 100 000 евро от дарения. Мисълта ми обаче е, има ли го, няма ли го, на времето имаше един фонд за лечение на деца в чужбина. Дали още го има или го няма. Въпросът е, че когато държавата ни вземе парите, които ние бихме дарили за това дете под формата на данък и реши да ги преразпределя през този фонд за лечение на деца в чужбина, един Господ знае колко време ще отнеме там да мине цялата процедура, дали не трябва да дадем 10 000 лева подкуп на еди кой си чиновник, за да я придвижи. Се наруя, а ние реално за 3 дни събрахме пари да изпратим детето да се лекува. Супер. Ако държавата ни ги вземе тия пари и чакаме след това тя да ни ги върне през въпросния фонд, никой не знае докъде ще го докара. И ще са много по-малко. Ще трябва да минат през сумати чиновници, сумати тетки, някакви папки да потопят. Да, ама ти, ти видя ли новините? Да ударят печатчета, да, този документ не отговаря, върнете се други ден, да не ви връщам и утре. Един гише пример 3, от реалния живот, до какво води изземването на ресурс от страна на държавата. Ти видя ли за Флорида сега урагана, даже предишния ураган, всъщност Хелена ли беше? Mm-hmm. Хора, които искаха частно да помагат, някой с... Като Мъск, например. Да, бяха блокирани от държавата, които казаха, не, не може да го правите вие, това ние трябва да го направим. Ма не може Мъск да помага, защото той взе страна в предизборно. Да, да, но не и на по-ниско ниво. Имаше хора, които имаха ресурси, средства, им взимаш монопола, машини и искаха да помагат, частно да се включат и бяха блокирани гигантската администрация. Това си е монопол техен, те го правят. Да, да. Ти трябва да плащаш данъци. Не, защото ти ще осъзнаеш, това е нани стейт. Нали? Да. Да, не, ти ще осъзнаеш, че извадиха, можеш без държавата. Извадиха два велики цитата на Майоркас, който тежко токсична фигура, същото отговаря за Department of Homeland Security. И те фактически под тях е ФИМА, които отговарят за, за справянето с бедствия. Първата му отпреди някъде година го питат, готови ли сме за сезона на ураганите, за справянето с бедствията. И той казва, ФИМА са на линия, готови сме, всичко окей. Okay. Сега като удари Хелене, той казва, нямаме бюджет. Нямаме бюджет, няма пари. Съжаляваме, но в момента средствата не ни достигат. Реално. Няма ги парите, бе. Те 7 милиарда са изхарчили за тия, за... За миграция. Милиарди. Също. Новите гости на държавата им, които са... Новите гласоподаватели. Новите демократи. Да, но Voter ID изхарчили 7 милиарда за беженците и ги няма парите. Обратното на господин Облаков и неговата ли... депопулация, репопулация. Има ли оправене с това? Просто, защото ние живеем в Европа, остия Америка. Америка е далече. Ами... Те ще изберат или Тръмп, или... Ма виж, че и в Европа има. Госпожа
Ох. Камала. Да. Добре. Харис. Не се сещам за нищо, което да не е обидно и за... ще използвам името само. То не е обидно. Има ли спиране това? Аз мисля, че в Европа се... В Европа няма оправяне. За спиране. Не, няма. Ама има, има държави, които не подлежат на оправяне вече. Аз не мисля, че във Франция е обратим процес. Ти мислиш, че там някой може да дойде такава власт, обратим, която да предприеме да. Такива закони, да. Че да спре първо идващата миграция, второ да изчисти ноу-гоните и да, ноу-гоните и да депортира примерно 10 милиона. Това е най-болезната дума, в Африка. Депортация. Да. Няма как да стане. За жалост, мисля, че и те, аз мисля, че не обратим процес. Населения. Това депортация на милиони хора от държави като Франция или Германия. Няма как да стане. Не го нито от Англия, нито от Испания. Аз мисля, че няма как да стане. По-скоро въпросът е друг. Да, възможно ли е запазване и съхраняване на тези общества без масова депортация на милиони мигранти. Дай да идем една стъпка назад, просто да се затворят. Не да депортират. Ти нямаш гаранция, че ще се спре процес. Те да спрат да ги приемат, тогава може би има надежда на депортация, при положение, че всъщност то тече обратния процес. Но той в Америка има десетки милиони. Те даже в Америка има повече нелегални, които не ги знаеш къде са, кои са, колко са, ти сам каза. Това отдавна не са само 3-3 милиони. Тук ако направим сравнението пак между Америка и Европа, при тях мигрантите в голямата си част, новите, са от Южна Америка. И то населението, наскоро излезе статистиката, населението на така наречените афроамериканци, то общо взето се нараства с 1%. Да. На тези от Южна Америка нараства най-много. Скок. И там проблема е сега и следващото поколение, да речем и така нататък, защото все пак това са хора, които са южноамериканци. Те са дълбоко католически вкоренени, така да се каже. Тоест, дори да допуснем, което е голяма си част вярно изказването на Тръмп, че не изпращат най-добрите. След 2-3 поколения там проблема ще е най-малко, до колкото до тук ние приемаме предимно мигранти от субсахарска Африка. Те според мен тия католици рано и късно се завъртат така, както се завъртяха господавателите в Ръсбелта, които винаги са гласували за демократите. То вече се случва. Да. Ето Бушняков да каже за кубинците. Те ще завъртат тия господаватели, въпреки че чувстват много хитри сега с това ново Voter ID, че са пуснали 10 милиона човека да гласуват. Ще се обърнат тия господаватели срещу тях в един момент, защото това са хора с много сериозни традиции и с много сериозни корени в тази култура и са вярващи хора католици. Те ще се обърнат срещу тази гнилоща цялата. Нищо да се отблагодарят сега по една-две бюлетинки в началото, че са пуснати там и са и качи на самолети и са им раздали някакви дебитни карти, но това е краткосрочно и няма да се работи в Европа, как се оправя. Защото това от Франция, от Белгия, от Холандия, от Испания, от Англия, то ще дойде насам. И какво правим? А да не говорим пък, че ако... Защото виждаш отношението към Орбан и към... Дори да решат пък те да си затворят границите истински, с реални мерки Германия, Франция, Австрия, тия потоци повече ще се задържат тук. Защото те потоците си вървят и повечето искат да отидат там, разбира се. Германия, Франция, Австрия, Холандия, Белгия. Обаче, колкото повече там взимат мерки, макар и закъснели тежко и може би наистина с необратими резултати, толкова повече тук мигранти ще има. Ние виждаме как всъщност на определени улици и зони в София се променя облика. Тоест, това, което ние може би си говорим, че ще дойде в известна степен е тук. Ние го виждаме това. Така че... Да не замръкваш от грешна страна. Да, но ето, видяхме реакцията към Орбан, но факт е, че Орбан изглежда, не знам, изглежда ми много силен също. Много си добре човек. И прави, и страхотна много група прави. И той, и Дуда, много са си добре. Много така си че, добре. Мисля, че концентрираното ожесточение на този административен планктон спрямо Орбан доказва, че го виждат като заплаха. Го виждат като заплаха, защото е ефективен. Ти гледа ли им страница този ден, докато вече слушането ти е на EPP, пускат някакви From Hero to Zero, ето видях. Те го бойкотират и не му пропаганда. Ходят и после викат ми, вижте, нула срещи организира във Варшава за председател на Европейския съюз. И колко бяха 200, бе? Дестилиран дебилизъм. Ами колко бяха 200?
тия срещи. Какво важно се случва на тия срещи за председателството на Европейския съюз? Командировки, куфари и плащаме самолетни билети и хотели. На бюрократи. Велика история с тия срещи. Това е като стартъп нетворкинга, да се събират, да пият коктейлчите, да си обяснят какви идеи. Що им няма парите? Що им ги няма парите? Да, и чакат някой да им даде ни пари. Да. Те са същите между. Не, ефективен е и затова е посочен като заплаха. Ти смятай, има ли такъв прецедент? Лидер на държава, която нито е толкова голяма, нито е толкова могъща, нито е толкова опасна, е посочен като глобален враг. Нали? Това е врага на режима. Нали? Байден говореше, че е престъпен. Путинист, който обясняваше сега, че имаме заплаха заради високите цени на газа. Смятай колко трябва да си ефективен на руския газ. Колко трябва да си ефективен, за да си лидер на малка държава и фактически да оглавиш едно голямо течение на реакция в цял континент, което да има отражение и отвъд океаните. Във Варшава, това им казах, викам, вие в момента върви много странно състезание между Полша и Унгария, кой е най-големият проблем на Европейския съюз. Да. Това се случва в цивилизация, която е с депопулация, цивилизация, която е с тежка промяна на демографската картина, оттам и културната, заради пришълците, с претоварени социални системи, с силно намаляваща конкурентоспособност, с 4 пъти по-скъпа енергия, отколкото в щатите, с непрекъсто свиваща си затваряща индустрия, новина след новина пристига за предприятия, които затварят и си изтеглят от Европа и за така, защото тук е много скъпо да работят просто. С силно застаряващо население, което допълнително ще натовари социалните системи, защото скоро в България един работещ трябва да издържа 3 или 4 пенсионери. И на фона на цялата тази картина, най-големият ти проблем са Орбан и Дуда. Да. И да обяснира. Когато трябваше да се конструира... И защо? Конструира... Защото правят правилните неща, естествено, които ти не си правил едно време и затова си зле и сега той е лош и трябва да му се караш. Да. За кое? За кое? Тоест ти имаш за кое? 10 болни места и оставяш ги и решаваш да удреш здравото място. Буквално. И с всички тия проблеми, които ти изброи, които се разгръщат и развиват, големия въпрос, разказ, драма, конфликт около конструирането на Европейската комисия беше да има 50% мъже и 50% жени. И да има джендър квоти. Това беше най-важното нещо и Урсула постоянно се оплакваше, че няма достатъчно жени. Това са пълни безумия, действително. Да, Върхей го наказаха унгарския комисар да е за нещо, за рибата се занимава. Но между другото, Европейската комисия е велико нещо. Това е нещо, от което не зависи почти нищо. Някакви хора, които абсолютно никой не е избирал, окей, изпращат се от държавите там, какво да ти кажа? В смисъл, ние сме приятно изключение, защото Екатерина Захарева тук първо е била част от правителството, второ е избирана за народен представител, хората са гласували за нея. Та ние, деца, вика сме... Някои си върнаха кандидатите и от мъже. Ние сме приятното изключение, но в миналата комисия бях приятно изненадан да разбера, че е имало човек, който с 40 евро заплата, разбира се, и целият кабинет там от хранотутници, и щабовете, и пиарите, и тата, и цялата канцелария, и пълни пакети, пътуваниците, и квартирите, и тата. Грък, който е бил европейски комисар по, внимавайте много, европейския начин на живот. Велико. Това е велико, бе. Ема, грък е добре. Това е скетч на Монти Пайтън. Грък е добре за това. Точно начин на живот и грък е... Да, начин на живот. Аз се представи, че беше някой немец. Дремне си, хапнеш си. Да. Да, грък е добре, дремне си, хапнеш. Аз не искам немец на чело на европейски. Значи аз предпочитам много повече гръцкия начин на живот, колкото немския. Немците да го платят, както и немците го предпочитат. Но европейският комисар по начин на живот... Те само го плащат, не го предпочитат. Ми напомня за великия скетч на Монти Пайтън за Министерство на смешните походки, където се състезах, кой има по-малумна походка. И примерно, като питаш това, какво работиш там, това, какво ти отговаря това, бе? Работи по европейския начин. Работи по лузото и по салатата и по зехтина. Нещо више. Ама те верно ли са дали нещо за рибата на държава, която няма море? Разбира се. Уникално. Имат голямо езеро. Вече виж, дай да провериме в By Google на Оливер Верхей. Новия ресор. Много ще е интересно. Нещо, някаква тежка щуротия беше, защото беше комисар по разширяването преди това. Ето рибите, нали, бяха в основата и на Брексит, нали? Бай Найджел Фараш там тръгна. Искаме си рибата от нашата част. Между другото, ние като български националисти, аз много се радвам, че заради топлите отношения между Фидеш и ВМРО от ДПМН, няма сега Унгария за да е комисар по разширяване. Тоест, колегите от Северна Македония ще поседат още няколко години на проекта. Да, те са про-Македония. В този смисъл, да. Да им честиме празника, нали? Имат празник днес. Те са и про-Македония, да.
Те са и про-Македония. Да, да, да. Сега македонците половината са албански паспорти, другата половина с български и влизат всичките в Европейския съюз. Това стана. Какво се е променило от вековете назад? Също си беше едно време. Също си беше едно време. Къде е новината тук? Оливер Верхей. Не, той е Оливер. Не е бен махнинато и е Вархей, мисля, че. А, как го турмозва човек? Той ще спре да идва, ако добре, продължа. Добре, че не са тайландски имена, обаче. Да. Добре, че не обсъждаме тайланд. Enlargement, но това е старото предишния ресурс. Това е старото, но по името ще го намерим. Както и да е. Проекто комисията ще излезе. Сега ще го намериш, ще ти кажа. Okay. Та такива ми ти работи. Европейски с европейския начин на живот. И то да беше европейски, верно. Да не стане ориенталския начин на живот. Проблема е, че въпросът... то хубаво някакви сравнително малки държави, като Унгария, дори да кажем и Италия, не е възможно обаче този проблем с миграцията да бъде решен само от една държава. В никакъв случай. Да, това е континентално. А не виждам как ще има обща европейската воля да се спре миграцията така, както трябва да бъде спряна през Средиземно море, защото е изчислено, че само Нигерия, мисля, че беше Нигерия, ще нарасне до 400 милиона през 50 години. Колкото ще е Европа тогава. Да. Тоест тези хора няма да останат там всичките. Те ще станат световни шампиони по футбол, ми се струва. Напълно възможно е. Преди това да не станат световни шампиони по заселване на европейски държави. Извинявам се, но не се извинявам. На 17 септември 2024 година президента на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, този прекрасен политик, тази страхотна лидерка, номинира господин Оливер Верхей за комисар по здравето и Animal Welfare. Ето това е, значи. Тя поне това е сигурно посланието. Вие, каквито сте животни там сега. Апостол, в Унгария. The fuck is Animal Welfare, бе? Animal Welfare. Какво става, бе? Какво е това? Това е благосъстоянието на животните. А само искам да ви кажа, че в Холандия... В Холандия, ако не се лъжи, има партия, която има двама или трима народни представители в парламента в Холандия. Точно с Animal Welfare е базирана цялата платформа. Част от името е нещо подобно. Animal Welfare. Така че има такива течения. Смисъл, може би ще им дадем и правото да гласуват в някакъв момент на живота. Абе да го поканим в приюта в Богров, бе. Ако мога да помогна да нещо. Ами тя, Бриджит Бардо, на ден да върши 90 години. Аз помогнах да дойде и той. Да. Като дойдат всички да вземат по едно куче и няма да има приют. Заповядай. Ни едно на Урсула. Animal Welfare. Неофициалният европейски човек по правата на животните винаги е била Бриджит Бардо. Тя Марта Георгиева. Може не да я пратим за този ресор, виж как не сме се сетили. Ами то това е свързано и с климатичните промени, защото нали, техния разказ е, че голяма част от отделящите се така газва са заради флотуленците на кравите, които се отглеждат за месо и само токсични мъже, които искат да имат високо ниво на тестостерон и едат месо, това трябва да се спре, защото отделно не е добре да имаш високи нива на тестостерон. Нали всичко вързано в тази плетеница от малумия, които ние сервират. Колко културно го казва флотуленците? Това, ама нарочно. А кравешките флотуленци са заплаха за. Оказва се проучвания, че... Газоизпускането на метал. Това е Холандия? Метан. Ама аз ви казвам, те имат народни представители. Батко! Ами... Що е молив обаче? Проучване направиха, че ако родилките, бременните жени последните 3 месеца консумират червено месо, всъщност пада драстично вероятността децата им да развият аутизъм. Това не знам как ще се приеме от обществото. Чудесна история. Между България... С пропаганда. Между другото, България, ако има апостол в партия на животните. На предната корица ще са паржоли и пилешки бучета, разбираш, и в този смисъл партия на животните. Не, значи все пак българи са измислили ония легендарен рекламен слоган за да заколим прасето. Да. Това нещо, ако го кажеш... Както един приятел каза, аз много обичам животните, ям ги всеки ден. И плачеш. На времето това си беше културно, на времето като бяхме малки, това си беше културно събитие, колене на прасе. Аз много обичам животните, ям ги всеки ден. Днеска може ли да дойдеш да свършим на работа, не мога на прасе. Да. Големият проблем е И това с климата, като че ли... Точно това ще да кажа. За,
за газоизпускащите метан крави в атмосферата, тези гадове, които ни предизвикват парников ефект. Ние затова ги ядем. Ай па да видиме. Но и тази история също позападна. Абсолютно. Сега се опитаха промени да я възродят покрай Милтън, покрай само, урагана. Само Васил Тързиев ще прави декарбонизация. Те задръстиха целия град. Те ще ни оставят без емисии. Ти правиш град емисии, без емисии. Ти правиш ли емисии? Бе? Аз мога да дам пак пример от живия живот. За съжаление, да. Да бъде лесно разбрано. Добре, ето веднага пак да казвам. Тая сутрин си правя храна за детето да ходи на училище, втори клас. Сандвич с месо, това онова. Идва държавата в лицето на един чубанин от пети клас, като седна децата да закусват там да обяват, и им каза, сега ще ви взема половината храна при мене и след това ще ви я преразпределя. И след като им събере храната на децата, им каза, обаче от тук нататък няма да ядете месо, защото е вредно за околната среда, и след това идва едно китайче и ги пребива всичките. Горе-долу разказа е същия за Европа и останалата част от света. Ние в момента не си захранваме организма, който представлява нашия континент и населението му с протеини, чисто енергийно и ресурсно. И какво става? Ами затова протеините ще бъдат от щурци, затова се правят и заводи. Ама моето дете, прибра се това, бе, просто. Що се прибра? Беше се прибрало, но нямаше как да не се възползват и да кажа, че заради... нямало да стане категория пета, ако не е глобалното затопляне. А той беше трета. Добре. И... Така че... Беше се прибрало, но е това са тия хора. Винаги, когато видят възможност да се възползват от нещо, да от което нещо, да извлекат своята да си пропаганда, ще се пробуха. Затова съм сигурен, че те могат да възродят и Black Lives Matter, и дори трансджендер глупостите. Случайно престъпление срещу някой, който, примерно, е травестит и драг кралица и се е оказал, че е такъв. Некой Джуси Смолея утре ще го набият. Така, и то мога да е бил набит, защото е дължал, нали, на дилъра пари. Juicy обаче Smolet. Те ще възродят транс темата, ако се случи подобно нещо. Тоест тия хора винаги са готови, винаги дебнат, но отвъд това, действително тия теми леко така ги заглажда, защото вижда, че дразнят. Добре. Само... Даже има карта по темата в реално време. Къде се изпуска тая мина? Калфа. Е, защо при Чикаго в езерото има най-много... Такова, бе. Виж тия езерни крави. Ма не, виж при Чикаго в езерото вътре има... Това са божи крави. А, майко. Не, мене ми хареса она велика карта, която Рон Де Сантис показва. Ама виж, в Бъфало има, как в Бъфало да има. Моля ти се. Да, бе, ме е много интересно в езерото, кой... Гледай, какво става? Гледай, как се разраства обаче. Скиеш като дигнеш картинката и как се разраства. Това става опасно. Виж, това се едно си пуснало... Гледай. Как са живи тия хора? Стига, бе. Ма не, ски, върни зума, върни зума. Върни го една неделя. Върни го нагоре, а така. Гледай, какво става. Гледай. Това не е ли застрашително? Гледай, апокалиптично. И гледай сега, като се разбие на дребно, дай още малко. Да. Дай още малко. Дай още малко. Оп. Дай още малко. Така, къде е това цялото лилаво от голямата карта? Три ферми. Не, къде е това от голямата карта, това цялото лилаво, къде е? Къде това е? Са, където гласуват за Тръмп тия петна. Дай още зум, да видим още дали се махне. Гледай, дай още зум. Гледай. Опа. Е, добре, къде е това цялото голямото лилаво? Къде е? Къде? Как се казва, голямата картинка. Да, голямото лилаво с оранжевите петна и ти гледаш карта на щат, ти викаш, тия как са живи. Ма то е на една прекичка в това. Сега тук единственото, което си мислим, откъде си поръчаме месо. Е, на Мейн Стрит. Да. Гледай. На Мейн Стрит има крави, бе. Гледай. Какво има там? Една крава, която тръцка под лампата. Изпуска. Ама не, човек, между другото... Гледай как се разрастват, гледай как се разрастват. Виж. Шегата на страна, ама няма град в Америка, където на Мейн Стрит да гледат крави. Гледай, бе! Дигни още една степен. Гледай, бе! Дай Европа да видим. Гледай, бе! Дайте ще го гледаме после. Да, вие България, бе! Да... И се излизам. Това е това 122 бройката на кравите ли? Да, бройката на изпусканията, може би.
На час. Къде е България? Е, той си я търси от средновековие. Ще къде роши за Америка са го направили. Що ни няма това, бе? А, ние сме на 122 място ли, какво? Това е само местата, да. Значи, вижте, мисля, че мога да на 111-то по свобода на медиите, на 122. Как по едно нещо не сме на първо място, що на 122, бе? Турция е 100 места пред нас по кравешки... Мисля, че е крайно време... Крайно време за неправителствена организация, която да почне да го измерва това за България. А, дай да дигнем едно НПО да вземе един грант. 100% не има някой еврофонд за. Ема ски, какво става, бе? Верно, бе, в Турция гърмат якове, човек. Е, как бе, ние, там... какво правиме? 100 места. Дюнер Сентрал, брат. Как дишат тия хора, бе? Вика за тия дюнери, то си трябва телешко, мали ме там. Ние тук предимно свинско на гърма. После на молитвата то се отразява. Дюнер Сентрал. Въпреки че Берлин е дюнер център, ама не, аз съм не знам, обиден съм от тази констатация. Се не повече пилеш, кои по-лапо. Но биеме Словения, биеме Хърватска, лузари, биеме Босния, биеме Черна гора, биеме Албания с три крави. Македония въобще не е класирана. Македония естествено няма изобщо в класацията. Напълно заслужено. Никой не го интересува. А те ще кажат, че именно там е измислено. Никой не го интересува какво се случва. Македонските крави са български крави. В северната част на географската област Македония никой не го вълнува какво се случва. Биеме Молдова с 20 крави. Абе, не сме идеално зле, бе. Словакия биеме с две крави. Не сме идеално зле. Люксембург го биеме с 20 крави, момче. Значи, къде отидете вие? Франция, къде сме ние? Подобаващи се на 18. Срещу нас да бегате, не мога ни стигнете. Ми разбира се. Да. Много средства са отишли за изграждането на това. Уважаеми зрители, България е на 122 място в световната класация по тръцкащи крави. Ето нещо, с което да се гордеете. В това отношение сме се декарбонизирали. 121 държави тръцкат повече от нас. Деметанизирали. Така че ние към метана отношение нямаме. За много неща сме виновни, но за това не. Даже ето да нещо, увеличим, за което да се гордеем. Имаме на къде да увеличаваме, така че ако нямате крава, вземете си. Имаш крава, пиеш мляко са. Имаш крава, дишаш метан. Също става. Виж, бе, умря тази глупост, бе. Лека по лека. Дали ще умре, със сигурност изглежда така, на болнично легло, но винаги готова за реабилитация. Абе, между другото, разумни хора, към които претендирам да принадлежа, не умни, очевидно, но разумни, все повече насочно вниманието там, където за мен лично винаги е бил проблем. Не, защото съм се сетил преди тях, просто защото аз така съм си го виждал. Моя проблем винаги с опазването на природата е бил с дивите хабитати. Там, където си живеят някакви супер готини животни, примерно червени орангутани си живеят в Индонезия, да, те идват и ми сичат гората и ги избиват животинките, за да садат там каучкови дървета. Моят проблем винаги е бил с дивите хабитати и сега се оказва, че имаме голям проблем и с дивите хабитати под водата. Защото в бързината, без да разбереме, сме изловили, сме изяли 95% от едрите риби в Световните океани. Това започва вече да става истински проблем и това за мен е истински проблем и тук няма никакво основание нито за хумор, нито за смешки. Това не значи да се качим от утре на тротинетки и така нататък. Това е всъщност истинското опазване на природата. И си мисля, че този разговор започва да еволюира и да става все по-разумен и все повече психически нормални хора могат да се присъединят към него и то на страната на доброто и тук няма за какво спориме. В смисъл, да. Какво има да спориме, нали, че се унищожава див хабитат, за да се съдат там каучкови дървета. Естествено, че е отвратително това. Там мисля, че няма тема. И може би ще се тръгне към някакъв консенсус, където всъщност с зелените да сме от една и съща страна. Аз не искам да си избиеме рибата в океаните. И не искам да си унищожиме дивата природа, нали, за да се прави култивирано земеделие навсякъде, за да има веганите какво да ядат. Абе, помните ли преди години... Може би се завръща разума в някаква степен. Това искам да кажа. Ето, нека да има оптимизъм. Нека и да сме на по-високо от 120. Аз не искам с оптимизъм. Помните ли преди години, като още Болсонаро беше президент на Бразилия, да. Как напоително за всичките години от мандата му даваха репортажи на места с амазонските пожари, които ги има абсолютно всяка година. Ето, бяха една зима, като събираше Ди Каприо пари. Да. Но откакто той вече не е на власт... Какъв пиар си направи това тогава, обаче бати царя. Не знам какви пари събра, обаче
Цял свят знаеш, че Ди Каприо седи вкъщи и реве за амазонската джунгла. Ема сега като му излязоха снимките с Пи Диди. Сега го няма обаче, няма я тази тема. Да. Никой не говори Лула и там другите симпатияги от лявата власт в Бразилия. Те пожарите се ги има и има си пожари, има си тази сигурно и престъпността се. Аз няма да забравя как тържествуваха с автоматите в фавелите, престъпниците, дилерите, когато избираха Лула и фактически Те му се запознали в затвора с него. Да. Те си партия от затвора. Но е хубаво и в Европа как започват леко по леко да, да взимат завоя на разни пропагандатори, включително и български на зелената тема. Защото може би, защото се усетиха, че особено там покрай драмите в Volkswagen няма просто политически да, да изпаднат в забвение. И докладите, ето, Драги, Маги, да, всичките, как... Отгоре на всичкото... Европа умира. Макрон каза, че Европа може да умре буквално. Като нищо ще има бесилки за, за тия хора. Срива? Не, да. Завоя е много сериозен. Тия пичува, като някаква новина. Да. То между другото от 20 години насам, делът ни световната икономика се свил на половина. Да, а те кога току-що, а вие видяхте ли миналата седмица? Да, седмица вчера, да. Е, верно ли бе? Не е като ние да говорим 10 години. Да, примерно. Да. Но това за зеленото е много вярно. 4000-ник такъв. Зелените в Германия се сринаха. Няма ги бе. Значи, такъв бой, а те бяха най-силни там. И в България ги няма, бе! Сринаха се, бе! Такъв бой ядоха в Германия зелените. Тук бяха сега част от управляващите, бе. И вице-премьер имаше, който специално още би говорил за флотоленци, собствените си. В второто правителство на Борисов, и в първото и последно на Кирил Петков, те си бяха управляващи официално. Да. Как? Сега просто ги няма. И това е супер. Няма зелени. Да. Те самите се и се отлюспиха от тяхната си коалиция към май, защото... Те си се самоотлюспиха и самоизгониха. Те си видяха, та паднаха като... И си се самоизгониха вътре плод. И... Няма и магистрала за Гърция, няма. Е, саботираха. Нали, по-ни какво стана последния? Фото успяха да саботират, саботираха. Това е резултата от зелените. Ма то това е ти унищожаваш и си изпаряваш. Защото в Германия те нанесоха такива щети на индустрията и на икономиката и смазаха ги. Добре, наведоха ги. Ама ние го имахме също в България с тия референдуми. Що е мълчаха? Що е мълчаха? Дълго време, да. Тука, те нанесоха щети. Ама тук също нанесоха щети. Първото е Струма. Да. Второто е идиотския референдум в Трум, в Трън, абсолютно противозаконен референдум, защото това са национални природни богатства, а не местни, за да се прави местен референдум. Те не са на общината, те са национални. Те принадлежат цялата държава. Една 7 милионна част от това е твоя, една е на Бошняков, една е на Веско, една е негова. Ако се прави национален референдум, дали да се експлоатира това на находище, има резултат от национален референдум, окей, нека се съобразим, но не може местна общност да се прави референдум в Трън за национални природни богатства. Да. То противоречи на логиката на закона това. Също беше генерал Тошев, където ги наплашиха, че правят шисто газ, то беше сондаж за конвенционален добив. Туризъм, екотуризъм. Къде е в Трън, екопатеки? Еми те им казах, че им правят екотуризъм. 80% безработица. Ако иде някой зелен в Трън... Ако иде някой зелен в Трън, нищо чудно да попадне в гората на ромите, които си берат дърва и да, да не чуваме повече за него. Да. Ще си тръгне на части. Защото те само с това се занимават там. Жестока безработица, брутално ниски доходи, много хубав Трън. Но а те щетите ги направиха тука. Да. Но да речем, че това е от някаква скала щети, които навредили са, примерно на Сарел, навредили са на Овъргаз, навредили са на националната икономика, на бюджета, защото няма да прибирам някакви концесионни такси, но да речем, че в някакви граници, дето, нали, преглъщаемо е. За бюджета със сигурност. А на Сарел и на Овъргаз със сигурност не е много приятно, но бюджета както иде. На КЦМ за Волфрама в Велинград също. Абсолютно престъпление. На 16 км по въздух ще водата в града да отрови. Не ми се говори изобщо, но в Германия, заради Фукушима, където жертвите от аварията в ядрената централа в Фукушима, много голяма авария, предизвикана от незапомнено земетресение и незапомнено цунами, се случи грандиозна авария в ядрената електроцентрала в Фукушима, която доведе до нула жертви. Нула. И те си затворих всички ядрени централи. Как става това? Що ги слушат? Айде, зелените си идиоти, защо ги слушат? Това е много интересно въпрос. Що ги слушат? Колективна психоза, бе. Някаква колективна психоза е това. Когато си извел от една страна желанието за някаква тотална енергийна революция, където всичко е перка и солар, но то това беше преди това. Но просто явно в по-развити извлекли просперитет именно от ядрени технологии и народи,
Но вече след това самата образност, нали, на ядрена авария, самата идея, помниме тогава как се разпространяха тия снимки, ето ги реалните щети, извиква такива... Имаше щети от цунамито. Да. Такива... Които ако го нямаше защитния вал на АЕЦ, ако го нямаше, щетите щяха са много по-голями. Да. Такива... Имаше щети от цунамито. Да, атавистични и страхове извика явно в тия народи. И особено в елитите. Не е толкова в народа, защото това не, го нарежда... не е имало референдум за закриване, според мен, на ядрената енергетика. Нямаше. А в Германия има едни елити. Ние знаем какви са, как са дестилирани, как са произведени, как... от какъв материал са направени, както се казва. И те го решиха, и те го направиха. И наистина, не, зелените до последно бяха адски силни в това. Та светофарна коалиция на Хер Шолц, тя още управлява, тя рейтинга мисля, че вече е двуцифрено число. Не двуцифрено, а едноцифрено. И зелените още са част. Та Аналена Бербок, великата звезда на зелените в управлението на Германия. Ами тя според мен няма да има трима човека вече да гласуват за нея. Що ги слушат, Лобоков? Защото трябва... Върчо сигналинг не е това. Какво абсолютно. Е? Иначе си против природата се едно. Ако не слушаш зелените за някой точно, ние... значи ти си против природата. Ние сме добри. Ние искаме... Значи европеец иска да е добър. Той иска да е добър. Значи ти искаш унищожението на планетата. Особено германец. Разбрахте. Германец иска... Няколко причини има за да иска да е добър. Особено германеците много искат да ги възприемат като добри. Европееца... 5 минути издържава. 5 минути издържава. Това е нов рекорд. Но да, абсолютно върчу сигналинг. Има огромна презадоволена класа, най-вече от бели жени на средна възраст, които се чудят какво да правят с времето си. Осъзнават общо взето, че единственото, което ще остават след себе си, са няколко гладни котки и се заемат да спасяват планетата. Защото това е абсолютно най-голямото нещо, което може да спаси. Съответно, политиците много обичат този електорат. Бизнеса, който е свързан с държавата, също много обича тези програми, защото в тях могат да се наливат неограничено количество пари, без да се представят някакви огромни резултати. Това е, няма някаква конспирация, просто перфектната буря от тъпотия. Колкото по-голяма цел, толкова по-големи средства. И, нали, и колкото ти си скрън за планетата ли? Да. Дайте пари, това е планетата. Да, значи, значи ти искаш да... Или за Рафа. Това е планетата, да. Значи ти искаш да убиеме природата. Значи, и белите мечки. Да, също. Тоест, така ли? Целта ни е, ние спасяваме всички. Ние те спасяваме. Ти не го разбираш в момента, но ние те спасяваме, взимайки ти парите, ограничавайки ти и правата, и собствеността, и всичко. Някой сеща ли се за нещо полезно и спасено, освен, пак казвам, абсолютно правдивите каузи за там, където са останали диви хабитати, дива природа, че не трябва да се пипа. Някой сеща ли се за нещо друго спасено? Ма зелените там не играят, където наистина трябва да се спасява дива природа. Те рисуват по комините тук на теца в София. Такива перформанси се правят, за да се коментира после, както каза, на крафт биричка в центъра на града, каква акция свърши. И това със спасяването на планетата, то е най-трудно може да покажеш резултат от действията си. Просто кажеш, ние сега спасяваме планетата, то не става днеска за утре. Това между другото, Босняков като го казва сега това, се сещам, този сиуроцил засичо природен Пол Русоли, който се бори за опазването на амазонската джунгла и ходи да изследва там популациите и живее там. Те правиха епизод Лекс Фрима Моходина, гости даже. Правиха епизод в джунглата. Пича си бачка абсолютно сам. Бори се с местните там... аз не знам дали бърконери е удачно да ги наречем, но да речем хората, които изсичат дървесината и убиват дивите животни, ги убиват бърконери в някаква степен. Сам си се бори с тях. Те си стрелят и си убиват хора, като им пречат. Пича си набира частно финансиране, оправя се сам по някакъв начин. Не чух да е обвързан с Greenpeace или Extinction Rebellion и някой да му помага от тия големите терористични събирачи на пари, които фърлят супа по картини, тия чубани тъпи. Рекетьори. Тия тъпи олигофрени. Поне едната получи присъда. Да, което, да, между другото, също е сигнал, че това приключва. Да, да. Но той е прав, защото той е пич, който води война за дивата природа в Амазония, си се оправя сам и са му убили няколко саратници там, бърконерите са ги застреляли и се оправя абсолютно сам, а в същото време Greenpeace и Extinction Rebellion или правят филми по филмовите фестивали, или поливат картини с супа. Или си лепят, и се лепят за магистралите. Или на летищни, на писти на летища. Да.
Ми да, бе, колко е по-голяма една организация? Какво спасиха? Като поляха картината с супа, какво спасиха? Аз наистина се опитвам да се сещам. Спасиха се от спасено. Здравия разум. Това е. Със сигурност да са си спасили по някой лев, защото се оказа, че парадоксално наследници на петролни магнати и фамилии като Гети, техните наследници, мутирали, разбира се, през поколенията, очевидно, финансират млади фанатици от Extinction Rebellion. Нали, това вече е много извъртена ирония на историята. По много завъртяна верига, в случая зелените даже до някъде не са виновни, те са употребени, но несъзнателно, защото по много сложна и завъртяна верига Greenpeace са непрестанно помпани с пари от Китайската комунистическа партия. Това също, това също. За да дигат каузи и да натискат политиците и да блокират развитието на икономиката тук и да ни повишават цените на енергията, от което се облагодетелства само и единствено Китай. Така че Greenpeace отдавна са полезни идиоти на CCP. Сега сещам се, разбира се, пак казвам, не се заяждам тук, наистина си мисля за нещо спасено. И имаше прием на Greenpeace един кораб, който се бореше, и то особено с японските бракониери на китове. Да. Да предпазва едрите риби в Северния ледовит океан, което е супер похвално. Да, браво, да. Браво. Ето, тук, ако може, ще дъра там 10 долара, 10 евро, да си сипат бензин в кораба, да обикалят и да борят бракониерите, да не убиват китове. Ето, нещо добро. Ама мисля си, че твърде малко на фона на целия шум. Със сигурност. И на всичките щети. Ами да бе, то... За човечеството. И разваления часовник показва времето два пъти, вярно, така и с Greenpeace. Поне нещо трябва да мога да свършат. Значи, поне нещо. По принцип много често се оказва, че такива левичарски утопии са финансирани от хора, които имат интерес в техния бизнес или просперитета на страната им, както е случая с Китай, да бъде защитен от конкуренция. Защото винаги като теглиш чертата, виждаш, че тия безумия пречат на предприемачите да развиват бизнес. Тоест, когато ти си силен на пазара, имаш интерес да ограничиш конкурентите си, натискайки ги по един такъв начин. Интересно, кой би имал интерес от тия протести, които бяха срещу проучванията за газ в България? Моля се сетите за някоя компания. Сещам се. За Газпро. А, може па и те, да. Как се сетих, бе? Ще убедите зелените сега. Виж, ако... много е хубаво генерално, че една по една им опадат каузите. Една по една им приключват платформите, защото те всичките са откачени, нямат нищо общо с науката и с прагматизма. И всичките бяха някакви тежки идиоти, които просто да ги поддържат в обществения разговор. За мен е само това. И глобалното затопляне, което после прераста в климатични промени и по силата на което за награден с Оскар филм на Al Gore Inconvenient Truth Майами 2014 трябваше да е потънал под един метър вода вече. Сега сме 2024. Сега едно верно нещо. Едно нещо. Едно вярно нещо нямаше в този филм. Но една по една каузите им умират. Това е много хубаво. Защото се вижда, че там няма нищо. Няма никаква идеология. Има някакво смътно глупава идея за някакво глобално нещо, което всички си живеем някакво глобално, но никой не казва кой ще го управлява това глобално нещо. И ти, когато си жител на малка държава, как се защитаваш от това глобално нещо, реши да те затраска на картата или спреш да го кефиш. Нали, такива, няма нужда да се мислиме. Няма нужда да мислиме. Няма нужда централно, да мислиме. Глобално там некъде. Няма нужда да мислиме. По темата просто важното е да подкрепиме, защото балона, така е казано, много хубаво, че каузите им умира една по една. Това, което каза Бошняков, е много важно за конкуренцията, защото скоро някъде си говорих, някъде с испанец, който е работил дълги години в Европейската комисия на много висока позиция, идва е тук по време на председателството и казва, бе, аз викам, много приятно бях изненадан тогава от България, почвам да се интересувам, много ми хареса там, впоследствие поддържам контакт с някакви хора, доста мои приятели почнаха да правят там бизнес, един-двама се преместиха да живеят там, защото ефтино и готино, викам, много ми хареса България. Ама вика, много лоши неща четях преди това, вика, и викам къде, и той казва, еми да речем във френската преса, вика, много лоши статии икономически за България, че корупция, че рушвети, че това. И абсолютно по силата и в съгласие с това, което каза Никол, аз му казвам, пич, ние с тези хора все пак сме конкуренти. Там има 75% данъчна тежест, България е 10%. Ако ни излезе добро име, ако те допуснат да ни излезе добро име, че тук мога да дойдеш да правиш бизнес нормално, че по улиците няма насилие, че има спокойствие, че децата ти могат да се разходят вече време по града, че мога да си ходят на училище с кръщчета и да казва момчето, че си момче, момичето, момиче.
да получи сносно образование. Всичко е супер ефтино, хората са готини и дружелюбни. Има 4 сезона, планини и море, изобили от вода. Всичко ти е наред и е без пари да живееш тук и е супер яко. И освен това данък е 10%. Чето половината едър бизнес се премести на другия ден. Ние с тия хора все пак сме и конкуренти. Аз не очаквам да прочита нещо добро за България или за някоя друга държава във френски вестник. Ние все пак сме и конкуренти. Ти очакваш ли? В смисъл, вълнува ли те въобще това? Не, особено знаем и самите медии. Действително, те и по политическа причина могат да пласират подобни статии, но най-вече по икономическа. То е ясно, ние видяхме и за там споровете за шофьорите, за тировете, за на Макрон политиките. Той искаше да си защитава неговите бизнес интереси на неговите хора. Ма разбира се, играта си игра. Естествено. Трябва ли да се впечатляваме от това нещо? Да, трябва да го посочваме, разбира се. Това трябва да се говори, т.е. не трябва да се правим, че тия неща не съществуват. И когато някой... Ясно, тук някакви хора умират, да се самобичуват. Видяхте ли какво пише за нас в Le Monde или в Frankfurter Allgemeine Zeitung? Или политико. Значи няма по-истеричен, лелчински, абсурден образ от образа на кастриран българин, който се... страхува и комплексира и фрустрира и възмущава от това, че някъде в някакво западно издание пише нещо против България. Нали, да, това наистина и то в политико! Извинявам се, ама не се извинявам. Не. Влизаш му в профила, поглеждаш назад и намираш на Da16 баджа задължително. Няма вариант! Няма вариант! Няма! 100%! 100%! Може ли една теория само за секунда да вметна? В микроикономиката има един закон... аз опитвам на български да го преведа, то е за намаляващата пределна полезност. Diminishing marginal utility. Да, да, да. Много елементарно казано това гласи, че колкото повече единици потребяваш от нещо, толкова по-малко задоволява то апетита ти. И според мен всъщност причината тия всички теми малко по-малко да изчезват от обществения дебат е, че нас ни натъпкаха до такава степен вече, че ни не работят. Просто ни се повдига от тях. Да, буквално. Това е все едно да ядеш пица всеки ден. Пица, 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 да, пица, ти накрая ти се повръща, като виж пица. Тук абсолютно също и това си е базов икономически закон, който е супер елементарен, но според мен обяснява защо тия неща в момента изчезват. Просто защото на всички им е писнало от тях. И аз ще парджоли и пиете протеинови шейкчета, никога няма да ви омръзнат. Това не омръзва. Никога няма да ви омръзнат. Апостолов, нищо не им остана на тия хора. Май на добре върви, бе. Би трябвало. Сега и на 5 ноември ще видим. Един от знаците и сигналите по пътя е 5 ноември. Въпреки то няма да се разбере на 5 ноември, ако правят пак схемите с жътва на гласове, както му казват, може две седмици след 5 ноември. Марикопа пак мога да броят един месец. Пак мога да броят няколко месеца. Но това ще е сериозен сигнал. Няма нито ще е края на света, или ще е най-великото нещо, което се е случило някога, но много сериозен сигнал на къде отият нещата. На къде със сигурност. Ще видим. Еми, дай Боже, сигнала да е готин. Скоро да застигне европейските елити. Между другото, в Централна и Източна Европа сме си много добре. И е време и да започнем да го осъзнаваме и да се гордеем с този факт. Всяка вечер, когато се разхождате по града си, вече време е така, просто излезете се поразходите, осъзнавайте и помнете този факт, че в Централна и Източна Европа сме си много добре и скоро ще трябва да си опазим това нещо. Thank you very much, everybody. Включително и на вас.